Така. Ох, трябва да се прибирам, защото е вечер. Нещо ми става, не съм добре. Какво се случва? Не. Не мога. Ох, не мога. О, нещо обих, не. Не. О, не. О, не мога. О, не. Не, лягам. О, боже. Какво се случва? Какво е това, брат? Откъде го имам това? Не. Мисля, че тази отида да се змия. Не знам какво ми взема. Оле, не съм добре, аз не знам какво правя. О, бързо да се мия, бързо. Какви са тия неща, които излизат пред лицето ми? Аз не съм... Какво? Не. Това не е нормално, това не е нормално. Това не е нормално, да ям нещо. Има ли вода? Мляко. Ще пия мляко. Това не е нормално. Може съм толкова зле. Успокой се. Добре. Мисля, съм по-добре вече. Обаче не знам защо. Чакай да изляза навънка да питам за малко селеница. Селянин! Его! О, бат! Селянин! Виждате ли ме? Те не ме виждат ли? Какво случва с мен? Никой не иска да се говори с мен, не ме виждат ли? Какво? О, не. Какво се дава? Абе, какво се случва? Ще гледам малко телевизия, не знам. Какво? Моля. Какво се случи, брат? Абе, аз нищо не съм в ред, не знам. Оле, излизам навънка, не мога. Не излизам навънка. Какво е това, бе? Това е нормална работа ли? Какво е това? Паркур ли е това? Какво е? Добре, нека го направим. Не знам. Слайм блоко. Не, аз не знам вече какво правя, честно дума. Почвам от тук направо. Почвам се. Бум. И... Какво ще това? Абе, какво се случва тук, брат? Не знам. Не. Не знам какво да правя. Добре, айде, ще отида да се скъпа, не знам. Който е? Не искам. Да, махам се от тук. Махам се от тук. Не.